Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. На мен ми е малко студено, но се надявам на вас да ви е топло. Сега смятам да разберем от хората, които се разхождат по софийските улици, кой е най-хубавият им детски спомен, след като падне първия сняг. Кое беше първото нещо, което правеше като дете, когато завалеше първият сняг? Ами, не помня особено, но мисля, че излизах навън и си играех и сигурно съм правила снежни човеци, не помня. Ами, като дете много ми харесваше и много се кефих на снега като тяло. Ми, най-вероятно съм имал желание да се парзалям по заснежените склонове. Първото нещо беше просто да се скрия в леглото и да стоя там по цял ден. Ами, радвах се. Като всички деца, нормално. Просто излизахме навън и му се радвахме. Правихме снежни човеци, въглища търсихме дори от старите къщи. Беше много забавно. Ми правих ангели, които са перудите в снега, обикновено. Ами, врънках на майка ми да ме изкара навън. Ми да вземаш и едната, примерно. Да изляза да се хвърля в снега. Излизах на улицата, играх с приятели, правихме снежни човеци и се празалихме по спирт. Неописуема радост. И чакахме да натрупа малко повече сняг, за да излезем с шините. Това е. Вярвам, че всяко дете е така. А къде са снежните човеци сега? Това пак преносно ли е? Буквално. Ами като завали сняг и децата правят снежни човеци. В градинките може би, където има повече сняг? Не съм ги видял, сигурно се крият някъде. В парковете? Знам ли, чакаме децата да ги направят или може би възрастните. Снежните човеци са навсякъде, естествено, особено като падне снега. Децата все още ги правят. По-рядко ги забелязвам и са по-семпли и манички. Пред блоковете пак сигурно. Не знам, може да са по-малко, ама пак ги има. Спомените ни. Май, така стана вече. И по картинките в компютрите. Ами за съжаление, може би само по дворовете и в междублоковите пространства, но преди малко видях един малък снежен човек тук до НДК. Явно, че някой си е спомнил детството, така че много ме зарадва. Коя е най-интересната ти беля по зимно време? Ми веднъж запалих килима на Бъдни вечер, ама иначе не се сещам за нищо друго. В смисъл, парзаляла съм се, чупила съм си главата, такива неща. Парзала съм се до тъмно и майка ми се притеснява, че не съм си вкъщи. Зимна беля, да се намокри по-скоро. Да се намокри, да хвърлиме снежна топка по някой, по който не я заслужавах. По-скоро, да, това е. Малко по-трудно, защото не съм правила много бели като малка, примерно дете съм била. Може би с съучениците ми, като сме играли, по-скоро сняг съм слагала в поддрехите. Ами, сещам се с сестра ми, бяхме малки, седяхме до калоритъра и аз я накарах с пипичка да бръкне. Виж да не, лекичко пострада и после обрай няколко шамара. Бях си счупил носа с един сноуборд. Може би, тото и не е много беля. Прозорци сме чупили. С какво ги чупахте тези прозорци? С ледени топки. А къде сте чупали прозорци? На училището, май. Най-интересната зимна беля, може би това, което пострадах също време. Но при една от лудите игри на парзалени се ударих зле и трябваше да почувам вкъщи известно време, което не беше много добре. Като гледах през прозорица, моите приятели как ще владеят на двора. И може би тогава, когато се връщах премръзнал и мокър вкъщи и разбира се закъснял поне с 2 часа след времето, което ми е определила майка ми, с всичките притеснения, че може да ми се случи нещо, но винаги се е разминавало, защото съм имал добри родители, може би.